най-хубавите приказки в света. Снежанка и 7-те джуджета. Това е приказка за любовта и за това как любовта и красотата са по-силни от злобата и ревността. Преди много години, някъде далеч, имало едно малко и прекрасно царство. Владетеля на това царство бил един любезен и добър цар, който имал много хубава и нежна жена за своя царица. Малкото царство цъфтяло благодарение на тяхната любов. Те имали дъщеря, която била най-хубавото дете, което някога е виждал света и която наричали Снежанка. Но за жалост, непосредствено след раждането на Снежанка, майка й, добрата и предана царица, умряла от неизвестна болест, а царя набързо отново се оженил. Новата царица била красавица, но нейната красота не отивала по-далеч от външността. Това била злобна и жестока жена, единствено щастлива, когато се е оглеждала в някой от многобройните си огледала. А когато добрият цар загинал, борейки се в война, някъде в някоя далечна страна, царицата не проронила нито една сълза, защото сега тя можела да въведе нови данъци и да използва парите, за да купи всички видове лосиони и напитки, с които поддържала своята красота. Царицата имала множество огледала, но любимото й огледало било магическото огледало, което винаги й казвало пълната истина. Години наред суетната царица се поглеждала няколко пъти на ден в своето огледало и задавала все един въпрос. Огледалце, огледалце от стената, кажи коя е най-красива на земята. Чуй ме, огледалце, отговори ми, веднага. И всеки ден огледалото отговаряло по един и същи начин. Отговорът, царице, знаят всички. Най-красива си ти. Но един съдбовен ден царицата получила различен отговор. Много по-различен. Нейната кожа е чиста като сняг, а очите й пленяват човешките сърца. Устните й червени като кръвта, косите черни като нощта. Най-красива е Снежанка. Какво? Как е възможно това? Аз съм най-красивата жена в цялата страна. Винаги съм била и винаги ще бъда. Предателско огледало, как смееш да твърдиш, че Снежанка е по-красива от мен? Истина е, вашата красота е голяма, но съществува от нея и по-голяма. Красотата на Снежанка започва там, където вашата спира. От душата. Веднага ми изпратете царския ловец. Разбираш ли какво очаквам да направиш, предани мой ловецо? Но, Ваше Величество! Въпросът беше прост. Разбра ли го? Разбрах, Ваше Величество. Добре, защото ако поради някаква причина не успееш, тогава тази вечер на трапезата ще имам и ловджийска глава. Бях ли ясна? Да, Ваше Величество. Значи се разбрахме. Тръгвай сега.
Не се притеснявайте. Няма да издам вашето скривалище. Какъв прекрасен и блестящ ден. Виждал ли си някога такъв прекрасен слънчев ден, Ловецо? Дори в най-слънчевите дни могат да се появят тъмни облаци, принцесо. Ловецо, не бъди толкова мрачен. Започваш да звучиш като мащехата ми. Трябва да има начин да я ощастливя. Нямаше да бързате толкова да я правите щастлива, ако знаехте защо ни е изпратила тук. Знам. Хайде да й наберем диви капини. Може би така ще й угодим. Ловецо, какво правиш? Не мога да го направя. Ловецо, какво ти е? Бягай, принцесо, спасявай живота си. Живота ми? За какво говориш? Царицата ревнува от твоята красота. Заповяда ми да те убия. Мен да убиеш? Мащехата ти ще направи всичко възможно, за да те види мъртва. Тя желая моята смърт. Не мога да повярвам. Трябва да грешиш. Така е. Трябва да бягаш. Бягай, колкото можеш по-далеч. Бягай! Но какво ще стане с теб? Ако не послушаш царицата, тя... Казах да бягаш. Никога няма да те забравя, Ловецо. И аз теб, принцесо. Побързай сега. Трябва да си отидеш и никога повече не се връщай. Полека. Чакай малко, госпожице. Ти си най-прекрасното същество, което някога е виждала тази гора. Моля те, пусни ме. Пусни ме. Коя си ти? И от какво се страхуваш? Позволи ми да ти помогна, моля те. След нея трябва да узная коя е тя. Никога моите очи не са виждали такава красота. Никога не съм се чувствал така. Това трябва да е истинската любов. Господарю, изчезнала е. Истина е, господарю. Може би е вещица или горско същество. Не, приятели. Никой с лице като нейното не може да бъде вещица или някакво горско същество. Кълна се във всичко, което ми е най-скъпо, че ще намеря това момиче, независимо от това колко дълго ще я търся. Но ако има малко късмет, тя ще стане моя принцеса. Снежанка никога не бе виждала подобно място, но някак си тя знаеше, че вътре ще бъде в безопасност. Има ли някой вкъщи? Здравейте! Чува ли ме някой? Има ли някой тук? Колко са сладки малките столчета и колко симпатична малката маса. Изобщо колко вкусно изглежда храната. Тук сигурно живеят някакви деца. Изглежда, че са 1, 2, 3. 7 са. Сигурно няма да им пречи, ако се почерпя. Толкова огладнях от този път. Сигурно са прекрасни тези деца, които живеят тук. Трябва да остана будна, за да им благодаря за любезността. Снежанка не знаеше, че в къщата не живеят деца, а джуджета. И то 7. Всичките били братя, и то еднакви.
Ей, някой е седял на моя стол. Използва моята лъжица. И ял от моята супа. И моя хляб. И пил от моята чаша. И ял от плодовете ми. И сега спи в леглото ми. Коя е тя? Как е дошла тук? Не е ли прекрасна? Да, но какво прави в моето легло? Тя още малко момиченце, Тихо, ще я събудите. но тя спи в моето легло. Никой ли не ви е казвал, че не е учтиво да будите хората, викайки? Не, Не, но ти все още си в моето легло. Така е. коя си ти въобще? Така е. Още не сме се запознали както трябва. Само се занимаваме с неучтиво събуждане. Аз съм Снежанка. Наистина си малко хахо, но как се казваш? Ами казвам се Снежанка. Снежанка? Много странно име, нали? Не знам. Не съм си мислила за това. Мога ли аз да ви попитам как се казвате? Аз съм Всезнайко. Аз съм Щастливко. Моето име е Марморко. Можеш да ми викаш Работливко. Срамежливко. Глупчо. А аз съм Сърдитко. И ти все още седиш върху моето легло. Наистина. Извинявай. Приятно ми е, че се запознах с всички вас. И на мене, и на мене. Много ми е приятно. Госпожице Дъждовна водице, ти чувала ли си някога за израза нахълтване в чужда къща? Казвам се Снежанка. Да, чувала съм. Съжалявам, но чуках, но никой не ми отвори. Вратата беше отворена и тогава влязох. И изглежда съм заспала. На моето легло. Казах, че съжалявам. Но толкова бях изморена от тичането, а нямаше къде да отида. Трябваше да бягам колкото се може по-далеч от царицата. Хайде, не плачи. Заповядай. Защо си бягала от царицата? Би трябвало да имаш добра причина. Тя ми е мащеха. Слушай, знам, че родителите понякога са същинска напаст, но това не е причина да бягаш. Марморко е прав. Трябва да си отидеш. Мащехата ти сигурно се е притеснила. Вие не ме разбрахте. Тя иска да ме види мъртва. Мъртва? Как така? Така. Да, мъртва. Защо? Защо някой ще иска смъртта на такава красавица? Царският ловец каза, че това е заради ревността й. Вярно е, че царицата е много суетна и зла жена. Ловецът ти е казал, че тя ревнува от красотата ти. Да. Из царството се носи слуха, че тя мрази всичко, което е по-хубаво от нея. А ти със сигурност си по-хубава. Благодаря. Чух, че наредила на царския градинар да реже всяка роза, която е по-хубава от нея. Да, вярно е. Аз пък съм чувал, че когато има хубави и слънчеви дни, тя нарежда да се спускат всичките пердета в двореца, за да не може никой да каже, че деня е по-хубав от нея. На мен ми е казвала, че го прави, за да не цъфтят цветята, но това е истина. Всичко, което казвате, е напълно вярно. Хайде тогава да я прогоним. Така е. Трябва да я прогоним. Никога не ми е харесвала. Вие сами срещу царицата и нейната охрана? Права си. Да. Можеш да останеш при нас. Наистина ли? Колкото искаш, ние ще те защитаваме от тази... Не дей така, тя все пак и е майка. Мащеха. И любовта на мащехата може да бъде така дълбока и искрена, като тази на майката. Но ревността й я е изопачила. Все пак, братя, не съм сигурен. Ние тук нямаме много място. Къде ще настаним? Моля ви, с удоволствие бих останала тук с вас. Няма да взема много място. Ще ви се отплатя. Ще готвя, ще чистя, ще ви кърпя дрехите и... Чакай малко. Ако си принцеса, както казваш, че си, тогава как можеш да готвиш, чистиш и шиеш? Но това не го ли могат всички? Не. Момчета, това момиче е прекалено добро, за да бъде истинско. Добре, можеш да останеш, но трябва да си намериш друго място за спане. Браво!
Заповядай, всезнайко. Аз съм Мърморко. Извинявай. Ето ти обяда, глупчо. Работливко. Работливко, добре. Срамежливко? Добре за начало, но аз съм глупчо. Ужас. Не се притеснявайте, ще ви запомня. Време е да започнем да носим ризи с защити имена на гърба. Дай и възможност, срамежливко. Аз съм ти брат, а понякога и сам не знам с кого разговарям. Аз съм Сърдитко. Ето виждаш. Слушай, Снежанке, ако мащехата ти те мрази толкова, колкото казваш, тогава нищо няма да я спре, докато не те види мъртва. Бъди много внимателна днес и не пускай непознати хора да приближат къщата. Не се притеснявай, няма. Благодаря на всички вас за вашата доброта. Всезнайко, Позна! довиждане! Така значи малката красавица е жива още. Проклет бе онзи жалък ловец. Добре, тогава сама ще се погрижа за това. Не би трябвало да бъде толкова трудно. Тя е наивно и невинно дете. Когато се отърва от нея, никой в цялото царство няма да бъде по-хубав от мен. Никой. Никой. Така Снежанка намерила къде да се скрие от злата мащеха. Тя била толкова щастлива, че може да помогне на джуджетата, които й предложили сигурно убежище. Поне тя така мислила. Кой би се усъмнил, че красавица като мен ще се превърне в такава вещица? Дантели, шноли, колани, шнурчета. Кой иска да купи от мен дантели, шноли, колани? Добър ден, драга жено. Какво ви води в този затънтен край в гората? Продавам стоката си, красавице. Желаеш ли една нова дантела за твоите одежди? Разбира се. Какво имате? Да не би да се страхуваш от старица като мен. Разбира се, че не, но се страхувам, че нямам достатъчно пари за вашите красиви дантели. Може и по-късно да се разберем, но позволи ми да ти покажа колко хубаво ще стои на роклята ти. Пробвай я. Добре. Прекрасна е, наистина. Чакай да я затегна както трябва, мъничката ми. Обърни се да я направя както трябва. Внимателно, госпожо. Не дайте толкова. Не мога да дишам. Ами, в това е работата, мила. Сега ще видим коя е най-красивата в цялата страна. Снежанки! Дали е? Ами... Дали... Снежанка, какво се е случило днес? Не съм сигурна. Видяла ли си някого? Само една старица, която продаваше стоката си. Царицата! Снежанки, не те ли предупредих да се пазиш от непознати? Да, но това беше мила и добра старица. И ти това наричаш добро? Искате да кажете, че това беше моята мащеха? Само някой с огромна сила, каквато има мащехата ти, може да направи такова нещо. Колко се срамувам, че не прозрях нейния подъл номер. Не бъди толкова остра към себе си, царицата е силна магиосница. Няма значение, сега си в безопасност, но в бъдеще по-добре е да се пазиш. Не допускай никого до къщата и особено до теб.
Няма. Няма в никакъв случай. Ще запомня, обещавам. Благодаря ви, че ми спасихте живота. Огледалце, огледалце от стената. Кажи, коя е най-красива на земята? Пленява сърцата на всички, които срещне. Нейното продължава да бие, макар че с красота богато сте дарена, с тази на Снежанка не може да се мерите. Не. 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 Тя е жива. Ще се отърва. Ще се отърва ли някога от това ужасно дете? Успокой се. Спокойно. От яда се появяват бръчки. Добре. Ако моите дантели не са я удушили, ще намеря нещо друго, което ще свърши работа. Моето желание ще бъде изпълнено. Ура, ура, за още един работен ден. Ура, ура, прекрасен и развеселен. Добре ни е дошъл, а работата не ни пречи. Лято, зима, пролет, есен, аз в работа съм унесен. Бодър дух имаме ние. Всички сме работливи, бързи и никога болни. Ура, ура, за още един работен ден. Ура, ура, прекрасен и развеселен. Братя 7 ние сме и еднакви всички изглеждаме. Всички сме работливи и бързи, да работим нас не ни мързи. Рамо до рамо работим и в работата се забавляваме. Като дойде вечерта и мине бъркотията, нас ни чака топъл дом. Ура, ура, за още един работен ден. Ура, ура, прекрасен и развеселен. Казвам ти, Сърдитко, трябваше някой от нас да остане и да я пази. Кого? Знаеш кого? Мен ли? Не те, па нея. Коя нея? Снежанка, ето коя. Защо веднага не каза? Казах. Не си. Казах. Стига, момчета, не можем да я пазим по цял ден. Трябва сама да се грижи за себе си. Но тя е още дете. Дори и децата трябва да научат как да се предпазват от опасности. Може би това е най-тъжният, но е и най-верният урок. А ако царицата се върне? Може би няма да се върне. Нали се сещате? Тя мисли, че Снежанка е мъртва. Но царицата си има начин да узнае истината. Така е. И какво, ако отново се опита да убие Снежанка? Мога само да кажа, че по-добре ще бъде за нея да не опитва. А ако се опита, аз ще и... Нали знаете? Защо не съм едно дете? Снежанка се бе поучила от случилото се. Макар че била доверчива, тя се зарекла да не допуска да бъде излъгана отново. Трябвало да спазва решението си. Чудесно! С тази маска никой не може да ме познае, но трябва да бъда внимателна, да не я оплаша. Лошо ли ви е, господине? Моля ви, госпожице, може ли старец като мен да ви помоли за чаша вода? Да, естествено.
Заповядайте. Много ви благодаря, млада госпожице. Старото ми гърло така изсъхна, докато стигна до селото. Няма за какво, господине. Бих ви поканила да се починете, но ми е забранено. Това е добър съвет. Всеки трябва да се пази от непознати, дори от старци като мен. Какво може да стори един старец като вас? Много повече, отколкото подозираш, мила моя. Ето, ще ти дам малък подарък за добрината, която прояви към мен. Не мога да приема това. Дадох ви само вода. Всяко добро дело заслужава награда. Вземи този гребен за твоята хубава коса. Най-хубавият, който имам, и само косата ти може да го направи още по-хубав. Сигурен ли сте, че искате да ми дадете най-хубавия си гребен? Абсолютно. Позволи ми аз да ти го сложа. Готово. Отровата, която сложих на зъбците, изглежда действа много добре. С Богом, Снежанке! С Богом завинаги! Много рядко имам гости от други царства. Особено малко са тези с царско потекло. Поласкана съм. Ваше Величество. Вие сте далече от вашето царство. С какво съм заслужила това посещение? Най-благородна, най-могъща И най-красива. и най-красива царице. Търся Търсите, значи. Търся истинската любов. По-хубаво търсене никому не бих пожелала. Нямам избор. Дойдох тук, търсейки любовта на моя живот. Поласкана съм, скъпи принце. Макар че по външността не може да се види, достатъчно съм стара да ви бъда майка или, по-точно, по-голяма сестра. Не, Ваше Величество, грешите. Много сте любезен, ласкаете ме, но аз наистина съм по-стара, отколкото изглеждам. Мисля, че бъркате по отношение на моята любов. Тя има коса черна като катран, устни червени като рубини. Само веднъж я видях и никога няма да забравя това лице. Чух, че вие имате дъщеря. Моя дъщеря? Сигурно имате предвид моята доведена дъщеря. Слушал съм приказки за прекрасната принцеса, която живее в това царство и мислех, че може би... Погрешно сте мислили. Но Уверявам ви, че слуховете за нейната красота са преувеличени. Красотата и ни най-малко не се доближава до моята, поне така са ми казвали. сигурно това е истина, Ваше Величество. Вярвайте ми, така е. Дори и да е така, мога ли да я видя? Тя вече не е тук. Неотдавна моя глупав ловец се заведе в гората и тя се изгуби там. Изчезна. Няколко стотин от моите най-добри хора не успяха да я намерят. Сигурно е пострадала. Може би са изяли зверовете. А може и да се отровила. Сигурно е ужасно да загубиш детето си по този начин. Сърцето ви трябва да е сломено. Неутешима съм. Разбирам как се чувствате, защото аз загубих единствената си любов в живота. Каква трагедия е това за нас двамата. Сърцето ме боли за вашата загуба, но се страхувам, че не мога да остана. Докато съществува и най-малката възможност моята любов да е някъде там, трябва да я търся. Ще я търся цял живот, ако трябва, докато не я намеря. Щастлива е онази, на която сте толкова предан. Какво ще направите, ако не я намерите, или, как да се изразя по-деликатно, ако е мъртва? Тогава и аз ще умра. Предполагам, че не говорите сериозно. Никога не съм бил по-сериозен. Или ще намеря любовта си, или ще умра, търсейки я. Благодаря ви за вниманието, Ваше Величество. Желая ви по-бързо да превъзмогнете загубата. Благодаря ви. Успех в издирването. Благодаря ви, Ваше Величество. Знам, че ще успея. Не ме гледай така. По-голяма част от това, което му казах, е истина. Тя наистина е мъртва.
Бързо, отпуснете дантелите. Няма дантели. Тогава да потърсим какво е. Какво е това? Какво имаме тук? Браво! Ура! Какво се е случило? Това и ние се питахме. Не знам. Дадох на един старец да пие вода, а той от благодарност ми подари гребен. Това е всичко, което си спомням. Снежанке, това не е бил старец, а злата царица. Но той изглеждаше много любезен и стар. Не е възможно да е била тя. Не е ли? Погледни това. Помни си какво ти говорих, Снежанке. Царицата нищо няма да я спре, докато не те види мъртва. Нейните магии са много силни и тя може да се превърне в каквото поиска. Това трябва веднъж завинаги да запомниш ти. Или добротата ти ще ти донесе смъртта. Ще го запомня, обещавам, че ще го запомня. Утре трябва един от нас да остане с теб. Не, ще запомня. Кълна се, ще запомня. Моля ви, не искам да ви създавам неприятности. Неприятности? Та ние те обичаме, Снежанке. Ти изобщо не ни създаваш неприятности. На господарката си кажи: огледалце, огледалце от стената. Кажи, коя е най-красива на земята? Въпреки твоя труд, благородна царице, от Снежанка по-голяма красавица няма. Дори и вашето критично око трябва да признае това. Какво? Пак ли? Проклетите джуджета за последен път ми развалят работата. Ще измисля толкова хитър и подъл план, че този път нищо няма да може да я спаси. Никой не може да бъде по-красив от мен, особено това жалко момиченце. Този път Снежанка ще умре и ще остане мъртва завинаги. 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 Госпожице, желаете ли да си купите ябълки? О, не, благодаря. Не желая да бъда груба, но трябва веднага да си отидеш от тук. Но пресни са. Току-що ги набрах от градината на баща ми. Ако ги продам на вас, няма да има нужда да ходя пеша чак до селото. Съжалявам, но не искам ябълки. Но, госпожице, вижте колко са зрели и сочни. Наистина са хубави. Спомни си, Снежанки, какво съм ти казвал. Но не искам, благодаря. Ето виждате ли, госпожице, дори и вятъра желая да останете тук и да опитате от моите ябълки. Не мисля, че е така, но все пак благодаря. Госпожице, ако не продам поне малко ябълки, баща ми ще ме накаже. Господи! А днес нито една не съм продала. Не желаете ли поне да опитате една? Нищо няма да струва, ако опитате. Нали така, госпожице? Пробвайте. Как го направи? Упражнявайки се. Ела, хайде, разделих я поравно. Виждате ли? Много са вкусни. Заповядайте, опитайте. Безплатно е. Много е вкусна. Може би все пак ще... А може би няма. Най-после мъртва. Трябваше да слушаш твоите малки приятелчета, Снежанке. Никога не разговаряй с непознати, дори и да става въпрос за деца.
Гребена! Извадете гребена! Какъв гребен? Няма гребен. Тогава дантелите, отпуснете дантелите. Няма дантели. Няма дантели, няма дантели! Спрете, няма смисъл. Мъртва е. С Богом завинаги. На господарката си кажи: огледалце, огледалце от стената. Кажи, коя е най-красива на земята? Тихи са гласовете, тя не диша. Снежанка не е най-красивата вече. Отговорът знаят всички. Ти си най-красива. Така. Обичам те. Обичам те. Обичам те. И ето Снежанка лежи на земята. Нейната доброта и любезност така трогнали джуджетата, че нямали сърце да я погребат. Затова стояли край нея и, гледайки се, молели се за някакво чудо. Как може съдбата да бъде толкова жестока? Толкова време прекарах, търсейки момичето, което ще бъде моята принцеса, а сега я намирам така. Какво се е случило? Как е умряла? Това е дело на онази магиосница, злата царица. Снежанка. Най-сетне научавам името ти. Сега, когато вече е късно. Мога ли да я взема със себе си? Моля? Никога. Умолявам ви, ще я занеса в моя палач и ще обявя голяма награда за този, който ще може да я съживи. Сигурен съм, че може. Трябва да може. Ако нейният живот е свършил, тогава и моят ще свърши. Ще намеря начин да премахна проклятието от нея. Сигурен съм, че само е заспала. Боя се, че грешиш, но понеже твоята любов е силна, колкото и нашата, може би ти ще намериш начин да я съживиш. Заслужава си да се опита. Вземи я. Благодаря ви, добри джуджета. Кълна ви се, че ако я съживя, вие първи ще чуете за това чудо. Хора? Отнесете я внимателно, тя е любовта на моя живот. И трябва много да внимавате. Къде съм? В ръцете на човек, който ще бъде твой съпруг, любов моя. Мила моя и прекрасна любов. И така красотата и добротата победили злата ревност. Принца и Снежанка вдигнали сватба и хората от всички краища били поканени на тържеството. Наистина се надявам булката да не изглежда прекалено зле, когато отида на сватбения бал, защото всички очи ще бъдат вперени в мен, най-красивата жена в царството. По дяволите! На господарката си кажи: огледалце, огледалце от стената, кажи, коя е най-красива на земята? Планът пропадна, не се ли забелязва, че вече не си най-красива ти? Кожа бяла като сняг, като нощта, косата черна. Пази се, защото най-красива отново е Снежанка. Не, не, не. Какво? Каква е тази магия? Твоята ревност се превърна в проклятие. Щастието гръб ти обърна. През вълшебната врата ще минеш, където себе си да видиш няма да можеш. Това зло лице няма да го има вече. Ще останеш тук до края на вечността. Добре дошла на това специално място, където и аз няма да те виждам често.
Снежанка и принца се венчали и владяли царството си много, много години. Гледахте анимационния филм «Снежанка и седемте джуджета». Превод Блажо Николич. Текста четоха артистите Даринка Митова, Любомир Младенов, Борис Чернев. Тон режисьор Румяна Гунинска. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.